Привет от орбитална станция Чир Немир. Преди малко приключих с кроса си в този парк прекрасен. Чак прекрасен, не, ама нашия парк. И пробвах да направя видео, с което да ви се покажа. Пробвах да го направя с телефона. Очевидно съм пипала тук там копченца, но факт, че видео на телефона нямаше, или поне имаше две кратки. Една от 5 секунди и една от 7. И тогава така се ядосах, че ми е хрумна невероятната идея да направя отново видео и Арти се присъедини към мен. Ата! Бебе! Бебичко! Абе, с две думи, това е паркът, в който бягам. Така. Това е нашия блок. Това горе сега ще ви го покажа. Още се приближа. Е терасата. Е нашата тераса. Ето това с козирката. Да. Както виждате, на мене ми е наистина идиотски близо да сляза и да тичам. Ето го блока, ето улицата и тук преминаваме. А тичка къде се изгуби? Тичам ето така, ако някой не знае как се тича. Въпросът не да се изгубя и котито. А ти? Сняг има, но е много малко. Просто стотим огромен. Тази сутрин приложението за време на телефона им показваше минус 9, като излязох. Сигурно още толкова. Бебик! Баба! Бибишерек! Спала си, мама, тук. Ата! Ади! Студено ли е на лапичките? Детенце! Да, сигурно е студ. Беби! Всъщност това е заради което не е много да снимам екипа, с който тичам. Шапката на момчел. Цикламеното горнище Линди от Lidl закупено. Цикламено. На мама шалчето вълненото. Неопреновия ми клин, за който говоря, който вече е просто на съставните си части. Включително клепенка на дъто. Няколко пъти стеснявам. Цикламен клин от Кофланд. И на косито старите калеври в неоново зелено. Така, значи искам, мили момичета, да ме покажа, че има конкурс за пълни идиоти. Ще гласувате с две ръце за мен, за да го спечеля. А ти кажи цяло на всички. Кажи къде ще те търсим, не знам.